Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в следващия епизод на Minecraft да разгледаме. За всички, които не знаят, в ZombieG има коледни намаления и ако искате да получите допълнителни 3% отстъпка, не забравяйте да използвате промокода от пакта Коледа, а линк към техния сайт може да откриете долу в описанието. Също така, ако ви е писано да учите от ученици, защото наближават тестове преди празниците, то може да използвате сайта Уча се, тъй като там ученето става много по-лесно и забавно. Също така, линк към техния сайт ще може да откриете долу в описанието. Помните, че предният път разгледахме един доста интересен мод с разни предмети. Еми, днес ще отидем на гости на един съселянин. Ека видя коя беше неговата къща, няма как да я объркам. Охо, я вижте какво имаме тук. Някой си е сложил коледна украса, майха. Та модът, който ще разгледаме днес, е горе-долу същият като предния, само че добавя много по-яки предмети. Та първото нещо, което можем да забележим, е този венец, след което коледните лампички, звънеца, тези хращчета и тази поща, в която дори могат да се оставят предмети. Също така този звънец не е сложен само за украса. Слушайте! Ха-ха, колко яко, а! Нека влезем обаче вътре и да разгледаме какво можем да открием. Еха! Има коледна елха с подаръци. Цялата стая е много яко украсена, само че нещо ми е малко тъмно. Я дайте да дръпна завесите. Ето така. Нека влезе малко повече светлина. Имаме и лампа, която можем да включим. Но в момента ефектът е почти никакъв. Добре, аз обаче съм много развълнуван от това какво има в подаръците. Нека отворим първият подарък и видим какво има. Така, охо! Имаме легло! От вторият... Какво е това? Нека проверим. Стелка за пред вратата. Я, мога да си пиша и къстъм съобщение. Добре, ще напиша ЗДР. Това ме изкефи. И последният подарък... Имаме телевизор! Нека разгледаме какво друго още можем да видим в къщата. Тук имаме една кофа за боклук. И когато сложим, независимо какво и да е, ето така да речем, поставяме го, цъкаме empty и нещото е изтрито. По този начин много лесно може да използвате кошчето за кошче, а не да търсите лава, за да си изгорите предметите и да изчезнат. Тук имаме един обикновен шкаф, в който може да сложите 9 предмета, тази лампа, която вече ви показах. Имаме маса и столчета, на които може да си сядате. А ето тук имаме една доста интересна стая, която е спалнята. А тази врата, както забелязвате, е стъклена. И не се отваря по стандартният начин, ето така. Ами самата врата се мърда на стени. Колко яко, а? Та, нещата, които можем да видим в тази стая, са първо лампите и оу, забравих да ви кажа, че има противопожарна система. Та лампите естествено може да си ги включвате с ключа и те светват. След мъничко ще направя така, че да бъде вечер, за да видим колко силно светят те. Но преди това нека разгледаме какво друго имаме тук. Имаме шкафчета, които обаче са доста по-големи от онзи там. След което имаме компютър, който може да използвате, за да пазарувате някакви неща. След което имате и принтер, само че няма да го ползвам днес. На този стол също може да се сяда. Тук можем да видим същия шкаф като в кухнята, само че с други материали. Тук имаме TV стенд. Оу, ами значи тук ще си поставя телевизора. Отгоре имаме модерен часовник. И аз викам направо тук да си поставя леглото. На мен обаче започна да ми писва в тази стая. Нека изляза навън и да намеря някакъв начин да се позабавлявам малко. О, я вижте какво имаме тук. Трамплин. Леле, мале. Колко високо мога да скоча? Уоу, еха. Сега как обаче мога да спра да подскачам без да се нараня? Просто задържам shift. Та хора, може би видяхте колко готин мод и колко яки неща може да открием в него. Тъй като нямаше място в къщата, искам да ви покажа и някои други предмети, които модът предлага. Да речем тази туалетна, след което имаме душ кабина. Имаме огледало. What? Не знаех, че ще мога да се огледам. Еха! Е това, ако не е брутално, не знам. А мога ли да съединя някого? Не. Само, че когато се отдалечите твърде много, огледалата не ви засичат движенията. И наистина много натоварват играта, защото започна да ми дропва кадри.
Така че не препоръчвам използването на много огледала. След което можем да открием вана. Имаме мивка. И естествено едно шкафче. Модът е направен с раздели, така че може да си включвате различните раздели и да разгледате абсолютно всичко в него. Имате и доста неща, които са за отвън, като този трамплин за басейн и разни други глупости. Имате специални неща само за спалния, имате за кухня и като цяло може да си го разглеждате адски много време. Аз обаче исках да ви покажа един прост пример за това как бих обзавел своята къща. Та, ако желаете вие да имате тези яки предмети и да си правите къщите по брутален начин, линка мода ще оставя долу в описанието. А ако този клип ви е харесал, не забравяйте да оставите по един палец нагоре, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Също така линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!